Осложнява се епидемичната обстановка в страната. Наред с драстичното увеличение на случаите, много от COVID-отделенията изнемогват заради липса на персонал. Ще говорим за това след малко в Посвета и у нас. Ето и другите водещи теми в новините днес. От тази нощ влизат в сила по-строги мерки в цялата страна, онлайн обучение за една трета от учениците и за студентите, спорт без публика, затворени нощни заведения, пропускателен режим по пазарите. Защо на екипите на столичната спешна помощ все по-често им се случва да се лутат с пациенти между различните болници? Това е ежедневие. Ново напрежение между Париж и Анкара, сатиричното издание Шарли Ебдо излезе с предизвикателна карикатура на президента Ердоган на челната си страница «Как реагира Турция?». Вие сте с централните новини на БНТ. Аз съм Марина Матева. Добър вечер. Здравейте на 28 октомври. Аз съм Даниил Михайлов. Над 2500 заразени с коронавирус за денонощието и 25 починали. След по-малко от 4 часа влизат в сила новите по-строги мерки за борба с COVID-19. Гимназистите и студентите вече ще учат дистанционно. Нощните заведения няма да работят, а всички спортни мероприятия ще се провеждат без публика. Пазарите и тържищата трябва да създадат организация за еднопосочно движение и дистанция между хората. Все по-утежнена изглежда ситуацията с развитието на епидемията и в столицата и в цялата страна. Новозаразените през последното денонощие са 2569. При направени над 11200 PCR теста, процентът на заразените е близо 23. Над 2200 са настанени в болници в страната, в интензивни отделения са 145 души. Достатъчни ли са новите мерки, за да се забави ходът на пандемията? Въпрос към Майя Димитрова. Здравей, Майя! Здравейте от Пирогов. Тук сме, защото и тази вечер медиците призовават всички нас за отговорност и да спазваме правилата, за да може те да си свършат работата. С нови мерки посрещнахме вторият ден, в който отчитаме над 2000 заразени за денонощие. Сред тях до 30 човека могат да присъстват на обществени мероприятия, семинари и изложения. В търговски и обществени сгради се увеличава дистанцията между хората. На 3 квадратни метра може да има само един човек. А културните събития, кино, театъри и концерти вече се провеждат при заетост от 30%. От Здравното министерство обясниха, че въвеждането на новите мерки е станало след сериозен анализ на данните и след консултация с експертите в областта. Ще избегнем ли срив на здравната система и навременна ли реакцията на здравните власти, да видим в репортажа. Само преди седмица беше новина, че преминахме 1000 заразени за денонощие. Днес отброяваме толкова само в София. Късно ли бяха затегнати мерките? Не бих казал, че са закъснели. Може би, ако гледаме отстрани ситуацията, вероятно изглежда така. За 2 седмици напред нямаме намерение да променяме мерките, а очакваме те да дадат резултат такъв, какъвто всички искаме да има. Възможно ли е това след 2 седмици да отчетем положителен ефект? За съжаление, тези мерки трябваше да бъдат взети много по-рано. В момента данните за смъртността, за тежките случаи са ретроспективни. Те са на база заболеваемостта, която имахме преди 3 седмици, когато беше поне 10 пъти по-ниска на дневна база. Преди 3 седмици новозаразените за денонощие бяха малко над 250. Днес са над 2500. Затова и смъртността, леталитетът ще нарасне поне 4-5 пъти в близките седмици. Над 100 души на ден е напълно възможно да стигнем в близките седмици, за съжаление. Всичко зависи, пак казвам, доколко ще спазваме мерките, кога хората ще успеят да потърсят болнична помощ. Именно това е проблемът. Здравната система вече не работи добре. За втора вечер медици излизат пред своите болници, за да помолят за солидарност и спазване на мерките.
нека да бъдем реалисти. Тази система като брой легла, като апаратура, като медикаменти е подготвена. Тази система обаче няма да издържи на натиска, ако той продължава да се увеличава. Ако българските граждани не вярват в тези мерки, то тогава нещата няма да вървят на добре. Според епидемиолога Петър Марков, който е преподавател в Оксфордския университет, постепенното запълване на болниците в момента и починалите учители са само предвестници на една голяма вълна, която се задава към нас. Постепенни и частични мерки според него няма да свършат работа. Така смята и Петър Велков, който е учител. Ние тикаме системата към пълен локдаун, за съжаление, ако не вземем навременни по-строги мерки да се премине към обучение в електронна среда от дистанция за всички в червена зона области, най-вече в София, за всички възрасти, поне за 14-21 дни. Следим ситуацията всеки ден и ако тя се промени, сме готови както да отменим тези мерки, така и да разширим тези мерки в зависимост от ситуацията. Според математическите прогнози за хода на епидемията, най-лошото предстои. Днес регистрираме най-много заразени медици за един ден от началото на епидемията – 72-ма. Все по-трудно става да се намери кой да вземе местата им в COVID-отделенията. Бъдете отговорни, призиви от българските медици. Майя Димитрова, за хода на заразата у нас. В същото време спешна нужда от персонал в много от COVID-отделенията в страната. В някои от здравните заведения вече няма специалисти, които да се грижат за болните, и лекарите и сестрите призовават доброволци да подпомогнат работата им. На този фон медици от общинската болница във Велики Преслав подадоха колективна оставка и се налага пациентите с коронавирус да се преместят в друго лечебно заведение. Проблемът с кадрите обобщава Таня Матева от Пловдив, където се наложи управител на болница да влезе като доброволец в COVID-отделение. Здравей, Таня! Здравейте, намираме се пред университетската болница Свети Георги. И тук медиците призовават за спазване на мерките. Иначе, както и вие казахте, проблемът с недостигът на медицински кадри в COVID-отделенията остава. В общинската болница Свети Мина в Пловдив отправиха апел в социалните мрежи, с който призоваха лекари, медицински сестри да станат доброволци в COVID-отделението. Това обаче не се случи. По тази причина управителят на лечебното заведение стана доброволец. Иначе на много места в страната помощ оказват пенсионирани лекари, както и медици, студенти. Това обаче съвсем не е достатъчно. В Велики Преслав болните с COVID-19 се налага да бъдат преместени от общинската болница в друго лечебно заведение, заради това, че медиците подадоха оставка. Вижте повече в репортажа. COVID-отделението във Велики Преслав беше създадено, за да поеме увеличените случаи на заболели в Шуменско. В момента в него се лекуват 8 души, а за тях се грижат само един лекар и една медицинска сестра. За мен е неоправдан да го поема този ангажимент като управител на болницата и поради липсата има кадрови ресурс, смятам, че COVID-болните не могат да получат адекватната и качествена медицинска помощ. Настанените болни при нас с положителен COVID ще бъдат пренасочени в други лечебни заведения. Надявам се да преосмислите молбите, с които сте подали, за да можем да се опитаме да излезем от ситуация. Няма желаещи да работят и в COVID-отделението на болница Свети Мина в Пловдив, където работят само двама лекари, а другите двама са в болнични, защото са с положителни проби. За да се покрият дежурствата, в работата доброволно се включва управителят на общинското здравно заведение. 6 сестри и 3 лекари биха обезпечили, дори 4 лекари биха обезпечили на 100% работа, така че да не се налага да надработват извънредно колегите, които са в момента. Апелирам към всички колеги, които имат възможност да подадат една ръка. Заради коронавируса дейност спира 2 отделения на болницата във Враца. Това се прави, за да бъде изпълнена заповедта на Здравното министерство 10% от общия брой легла да бъдат отделени за болни с COVID. По-добре е да временно да приостанови дейност отделението по рехабилитация и физиотерапия и отделението по кожно-венерични болести, защото там елемента спешност не съществува практически.
Персоналът на двете отделения е в отпуск, а 30-те легла ще се ползват за лечението на пациенти с коронавирус. Лечебното заведение има и специализирано отделение за пациенти с COVID-19, но заради високия брой заболели, капацитетът му се изчерпва. От утре около 260 000 гимназисти в цялата страна минават на дистанционно обучение за 14 дни. Това са около 1/3 от всички ученици у нас. Причината е големият брой заболели от COVID и необходимостта от дистанция в училище. А за сега децата от 1 до 7 клас остават в училище, с изключение на тези, които вече са преминали на онлайн обучение. Как гимназистите приемат промяната? Репортаж на Елиана Димитрова. Сериозният пик от заразени с COVID-19 в цялата страна, неспазването на дистанция и неносенето на маски от младежите са част от причините да се стигне до дистанционното обучение, казва един от радетелите на идеята Диан Стаматов. Гимназиалният етап най-лесно може да премине в дистанционно, защото те са и най-големи, най-силно дисциплинирани по отношение на участието си в дистанционна среда. А и по този начин аз самия съм убеден, че в училищата, където има 3 етапа, с освобождаването на кабинетите на един от етапите ще стане сериозна истинска дистанция. Специална подготовка за дистанционното тук няма да има. Виртуалните класни стаи са създадени още от пролетта. В Русе в 9 училища вече има заразени деца, 11 учители са с положителни проби. Професионалната гимназия по туризъм е готова за дистанционно обучение. Имаме от миналата учебна година още електронна образователна платформа, в която са регистрирани всички учители, ученици и родители. Колкото до самите гимназисти, повечето от тях днес казаха, че предпочитат присъственото обучение. Аз до година все пак ще съм 12-ти, когато ще имам ДЗИ и не мисля, че ще бъде особено подходящо да ни вкарат в онлайн обучение, което ще затрудни доста целият процес на взимане на материал. Поред мен нещата тук по-лесно се схващат. Има консултации физически, нещата са по-подробни. За сега децата от 1 до 7 клас остават на училище. До кога не се знае. Разбира се, ако тенденцията за повишаване продължи, вероятно ще се налага в последствие да се минава на дистанционно времено, на дистанционно обучение при други ученици. Според Диан Стаматов обаче учениците от началния етап в никакъв случай не трябва да учат дистанционно. Те са с много ниско ниво на грамотност и няма как да се подготвят сами в дома. Втората причина е, че вкъщи задължително трябва да има с тях родител, а това води до сериозния проблем от затваряне на цялата страна. Родителите са на две мнения. Според мен е добре предвид ситуацията. Това е много голямо училище и колкото и усилия да полага ръководството, малко е трудно с дистанцията. Имам ученичка, която учи в гимназия и друго дете, което е в прогимназиалния курс. Добре е, ако всички деца ще излязат онлайн, да излязат всички онлайн или пък ако всички ще учат, да бъдат всички в присъствена форма. В училищата се прекратяват и извънкласните дейности и екскурзии, но остават занималните при спазване на отстояние между децата. Строги мерки срещу разпространението на COVID-19 и по пазарите. В цялата страна започват масови проверки за спазването на противоепидемичните мерки от търговци и клиенти. Наш екип провери как е организирана дейността на Централния пазар в Горна Оряховица. Около 40 са постоянните търговци на пазара в Горна Оряховица. Повечето от тях са притеснени от една страна заради заразата, но от друга заради това дали ще могат да реализират продукцията си. Имам семейство, голямо семейство, болна майка имам, ученичка имам, малко беби имам и. Не сме голямо семейство, просто ако остана без работа, не знам. Спазваме указанията на РЗИ, каквото трябва да изпълняваме. Оборудване си, имаме си маски, имаме си препарат, дезинфектанти, всичко. На пазара е въведено еднопосочно движение за клиентите. Извършва се и постоянна дезинфекция през целия ден. Има опънати венти, очертано и по асфалта, откъде да се влиза, откъде се излиза. Има пълна забрана за пипане на по двете зеленчуците, които се продават на пазара. Пипат ги само търговците, както виждат и всички с ръкавици. Клиентите предпочитат да пазаруват от пазара, а не от търговските вериги, защото според тях тук е по-безопасно. Мерките се спазват тук на пазара, по-скоро по-притеснително в големите вериги. Не ме притеснява срещането с хора, но открито е малко колкото се да е по-безопасно. За спазването на противоепидемичните мерки по пазарите в цялата страна следят екипи на регионалните здравни инспекции.
Готови ли са обаче заведенията да посрещат клиенти при новите условия и какви ще бъдат последствията за бизнеса им, вижте в репортажа от Бургас на Елиана Цанова. Георги Мицов е собственик на заведение в Бургас. За втори път прави разместване в ресторанта, за да осигури необходимата дистанция. Сега тя трябва да е 1,5 метра между облегалките на столовете. Спазени са разстояния, отстояния 3 квадратни метра на посетител, не по-малко. Отделно нощно време облъчваме с ултравиолетови лампи. За да изпълни новата заповед на здравният министър, едно от най-големите заведения за хранене в Бургас се налага да търпи огромни загуби, тъй като е намалило капацитета на местата си с повече от 60%. Сами разбирате, че не можем да затворим. Няма как да освободя и да оставя на улицата повече от 16 човека. Това са хора, които имат деца, имат семейства. Освен в заведенията обаче, допълнителни мерки за разстояние между клиентите трябва да се спазват и в търговските обекти. 5 човека пускаме по принцип и се изчакват, има си ред. Дори да има хора вътре, вънка се изчаква. Нощните клубове и дискотеки остават затворени за 14 дни. Всички ние оставаме без работа, не знаем до кога. Ние още не можем да възстановим нормалната си дейност от предния път, като имате предвид, че работя по 2 дена в седмицата, нали... За мен това е пълен крах. Затова от бранша настояват за предприемане на спешни мерки от страна на държавата. Това, което ние имаме като искане обаче, е да се поемат 80% от заплатата по трудов договор на служителите в затворения сектор, които няма как да упражняват професията си. Според социалния министър Деница Сачева, държавата вече обмисля новите мерки за подкрепа на бизнеса. Предстои да обсъдим в рамките на Министерство на труда и социалната политика какви са възможностите с европейски средства да направим така, че онези икономически дейности, които са спряни в момента или предстои да бъдат спряни, ако се наложи такова нещо, да измислим нова програма за тях, която да не изисква самоучастие на работодателите. Социалният министър допълни още, че по данни на НОИ около 32 000 души, които работят в нощните заведения, имат трудов договор и осигуровки. И за техните възнаграждения държавата ще търси варианти. Много са въпросите, пред които се изправя здравната система у нас. На екипите в спешна помощ в столицата все по-често им се случва да се лутат с пациенти между различните болници. Защо се стига до там? Въпрос към Цанка Николова. Добър вечер. Добър вечер. Кризата с липсата на легла и големият брой заразени медици изправя пред изпитание не само здравната система, но и пациентите. Ситуацията е динамична и често пъти се налага така, че пациенти трябва да прекарат между 3-4 часа в линейките, докато бъдат приети в болница. За да има добра логистика между лечебните заведения, всеки ден те трябва да изпращат информация към спешна помощ за това каква е ситуацията при тях. Или иначе казано, къде и колко легла има, кои отделения са затворени и кои не, а информация трябва да се обновява два пъти дневно в 8 часа сутринта и в 8 часа вечерта. Въпреки това обаче, наш екип стана свидетел как пациент обиколи няколко болници. Разказваме с Мария Костова. Не те болят гърдите, сега нямаш задух. Около 17 часа с нощи в спешна помощ София получен сигнал за 94-годишна жена с пейсмейкър с аритмия. Екипът отива на адреса, при пристигането си установява, че пациентката е из тежка некроза на десния крак. Пътят до консултация в лечебно заведение обаче е дълъг. Първата спирка е Пирогов. Там гнойно-септичното отделение е затворено заради коронавируса. В позиция на Пирогов се посочва, че съставът на клиниката по гнойно-септична хирургия е засегнат от вируса и ще бъде затворена поне до 2 ноември. В такива случаи екипите на спешна помощ трябва да преценят къде да закарат пациента. Защо обаче спешният екип се насочва на там? Вчера от Пирогов специално са ни дали отказ за неврологично отделение, вътрешно отделение и COVID отделение, в които няма легла и не могат да приемат пациенти, т.е. гнойно-септичната. Не ни е указано, че е затворено и че не можем да караме там. Заради усложнената ситуация с леглата в болниците и липсата на медицински персонал, екипите на спешна помощ много често се лутат между болниците. Това е, че не е. Безсилие? Очевидно има какво да направим. Не, значи не е думата безсилие, но фрустрация може би по-точната дума. Защото ако стане нещо, то става с много-много... неприятни усилия. Емоции.
Така спешният екип отива в ВМА, където консултативният кабинет работи до обяд. След около час чакане, жената все пак е приета за консултация с хирург, както и за оплакванията в градната област в ВМА. В писмена позиция оттам заявиха, че в болницата работи денонощно спешно отделение с дежурни медицински екипи. Посочват още, че при необходимост от хоспитализация след оказана медицинска помощ по спешност, пациентите се приемат в стационара на ВМА, освен когато няма свободни легла в съответната клиника. Вече 8 месеца всички лекари се борят с заразата. Голяма част от тях са на предела на силите си и напомнят, че пациенти и медици са от едната страна на барикадата. Коронавирусът е от другата. Още за проблемите, пред които се изправят лекари и пациенти в условията на пандемия, гледайте тази неделя в Денят започва с Георги Любенов. Наш екип дежури заедно с спешните медици в столицата и ще ви разкажа от първо лице как преминава една тяхна смяна. Адреналин, високи скорости и нечовешки усилия за изпълнение на Хипократовата клетва в неделната сутрин по БНТ-1. Около 150 дози кръвна плазма от излекувани от коронавирус са дарени в Националната банка в София. Тя работи от средата на месец май и снабдява лечебните заведения в цялата страна. До момента обаче донорите са едва около 50. Има ли недостиг на кръвна плазма и какви са условията за даряване? Репортаж на Алеша Шаламанов. Сема е преборила коронавируса преди около 2 месеца. Решила е да дари кръвна плазма, с която може да се лекува заразен в тежко състояние. Вече доста хора са го преболедували. Ако се чувствате добре, здрави сте и във форма, просто помогнете. Не отнема много време. Процедурата отнема около 40 минути. Изискванията към донора – да е здрав, да са минали минимум 40 дни от положителният PCR тест и да е на възраст до 55 години. Това са хора, които се възстановяват от заболяване и след това се приема, че и тази възраст, риска от придружаващи заболявания е минимален. Друго изискване е донорът да представи положителен резултат от PCR тест. За да можем да бъдем категорични, че тези антитела, които ние ще предоставим с тази плазма, са точно срещу този вирус. За момента кръвна плазма за лечение на болни от COVID-19 се дарява само във ВМА и Националния кръвен център в София. Другите центрове към момента няма и такова търсене. Най-голямо количество мога да кажа, че сме подали на Шумен. Към момента няма искане, което не е удовлетворено. От Националния кръвен център са в готовност да приемат донори на плазма и през почивните дни, стига да има желаещи. По време на днешното онлайн заседание на кабинета, премиерът Бойко Борисов призова всички българи да се пазят и да следват разпоредбите на здравните власти. Той коментира и критиките на президента, че предложеният бюджет за догодина е предизборен и разоряващ. Даде отговори и защо се стигна до оставката на шефа на столичната РЗИ Данчо Пенчев. Ирина Цонева с подробностите. Състоянието на премиера Бойко Борисов, който се лекува вкъщи от COVID-19, не попречи на днешното онлайн правителствено заседание. Видеото, в което виждаме Борисов за първи път след като бе диагностициран, е заснето лично от него, защото е под карантина. Първо, пазете се много, защото това си е гадно. Спазвайте карантината, защото ви следят. Ние не сме богопомазани като президента Радев, където нашите служби само него да му дават един ден карантина, сякаш извънземен. И то за това се разделихме и с шефа на РЗИ. Според премиера, не може и не трябва да се делят хората спрямо поста, който заемат. Това е разликата между Европа и България. Закона е само за тези, които не харесваш. А иначе закона можеш да си го показваш, когато искаш, от високата позиция. И затова всеки човек нарушил карантината в България, му се прави то съдебно производство. Така ли е, Терзийски? Не вярвам, господин премиер. В момента имаме над 3100 досъдебни производства за нарушаване на карантина и на територията на цялата страна. Премиерът критикува военния министър, защото по думите му държавния глава се разхожда по всички гарнизони с разрешение на Кракачанов в нарушение на всички правила. Ахладова, това трябва да се включи в доклада. Военния министър не мога да забрани на държавния глава да посещава гарнизони. Еми, тогава Краси Мутапчински да не ми иска доброволци. Защото цялото ВВС е военна болница.
Премиерът отговори на вчерашните критики на президента Радев, че подготвеният за до година бюджет е предизборен и разоряващ. Не правим предизборен бюджет. Това е след изборен бюджет, да може да има хора, които да продължат да живеят и работят в България. Затова на фона на обвиненията на опонентите му, че не се дават пари на хората, били разработени програми и намерени средства, за да се преодолеят последиците от пандемията, каза още Борисов, и попита с какви очи партията, заради която държавата е платила милиарди за АЕЦ Белене, фалита на КТБ и за компенсациите на тецовете, сега обвинява настоящото управление. Да ви кажа честно, накрая се научихме да правим бюджети с цел и политики, така че кой ще е премиер? Кой ще управлява? Знае Господ и българския народ. Отговорността ще понесе този, когато си изберат хората, защото това е демокрацията, каза още Борисов. И посочи, че за да няма никакви спекулации, поискал на изборите да има външни наблюдатели. По-късно днес от прес-секретарията на държавния глава изпратиха позиция, в която изразяват съмнение за действителните причини за оставката на доктор Данчо Пенчев. Според тях, заради противоречивите обяснения, единствено доктор Пенчев може да внесе яснота за решението си да напусне поста. Втори шанс за хората, които са пропуснали възможността да прехвърлят парите си за втора пенсия в НОИ. Те ще имат 6 месеца за нов избор през следващата година. Предложението е одобрено на днешното правителствено заседание. Хората, които са пропуснали възможността да прехвърлят парите си за втора пенсия от частен фонд в НОИ, ще имат втора възможност от 1 януари до 30 юни до година. Не насърчаваме всеки да бърза да го прави, просто всеки може да направи необходимите сметки, изчисления, да потърси информация от универсалния си пенсионен фонд и да прецени кое би било по-изгодно за него. Според частните пенсионни дружества, изборът трябва да се прави непосредствено преди пенсиониране. Иначе в пълна неизвестност, защо прехвърля или защо не прехвърля парите си. Нито знае колко ще му е държавната пенсия, нито знае колко ще са му натрупани парите в универсалния фонд. Най-просто за хората ще бъде да преценяват към момента на не на придобиване на право, а когато тръгнат да си реализират това право. В случай, че хората изберат да получават държавна и пенсия от частен фонд, пенсията от НОИ ще бъде намалена с повече от 20%. Кабинетът предлага и това правило да бъде променено. Предварителните изчисления от страна на Националния осигурителен институт показват, че той би могъл да падне под 10%. Експерти коментират, че това е стъпка в правилната посока. Ще е много по-голям брой хората, броя на хората, на които двете пенсии ще са по-голям пенсионен доход, отколкото само държавната пенсия. При равни други условия, това означава по-изгодна пенсия в първия стълб, ако те решат, че не им е изгодно да ползват и добавката от втория. Промените трябва да бъдат гласувани от депутатите до края на годината. Оставаме на икономическа вълна. Какво още е да очакваме след новините в предаването Бизнес БГ, ще ни каже Илина Бисерова. Здравей! Добър вечер! Защо ни липсва финансова дисциплина и как можеше да се откажем от 2 милиарда лева разходи до година, за да намалим щетите върху бюджетната сметка? Коментарът и мнението на икономиста Димитър Чубанов от Института за икономика и политики към УНСС. Ще засегнем и друга тема. Колко губят някои от футболните клубове заради спирането на продажбата на билети и още от стадионите към празните офиси. IT секторът се възстанови, но все повече хора ще работят само онлайн и все повече фирми се отказват от офисите си. Какви са тенденциите? Започваме веднага след новините. Благодарим ти, Илина Бисерова, за предаването Бизнес БГ. И към поредната протестна вечер в центъра на София. За 112 път недоволните се събраха с искане за оставките на правителството и главния прокурор Тихомир Игнатов е там. Добър вечер, Тишо. Добър вечер, и тази сряда два протеста поискаха оставката на главния прокурор Иван Гешев. Първи излязоха от Правосъдие за всеки в 18 часа пред сградата на Съдебната палата в София. Под прозорците на кабинета на обвинител номер едно отново бяха коментирани теми, свързани с корупцията и върховенството на закона. Сред исканията са сериозни реформи в прокуратурата и съдебната власт. Тази вечер протестиращи блокираха и Орлов мост. Те се събраха на кръстовището около 18:30. А иначе тук в момента на площад независимо се провежда поредния протест с искане за оставка на правителството и на главния
прокурор. В момента движението пред БНБ е затворено. А току-що започнаха и изказванията от трибуната. Тихомир Игнатов от поредната протестна вечер в центъра на София. Двама високопоставени служители на ГДБОП са наказани за операцията на грешен адрес в столичния квартал Левски Г по-рано този месец. Това съобщи пред Националното радио министърът на вътрешните работи Христо Терзийски. Той допълни, че единият е на високо ръководно ниво в главна дирекция борба с организираната престъпност. Имотът на всеки може да бъде откраднат само срещу един лев. Без значение как пази документите си и то с процедура, разрешена от закона. Това разкрива разследване на Богдана Лазарова в предаването Следите остават. Гледайте го тази вечер от 21.30 по БНТ1. 9 от 10 българи живеят в собствен дом. 87% от българите притежават собствено жилище. Близо половин милион чужденци също притежават имоти тук. В България обаче няма имот, който да не може да се открадне. Лесно и бързо. Просто влизаш в интернет сайта на имотния регистър, плащаш един лев от дебитната си карта, правиш справка по адреса на имота, който те интересува и се здобиваш трите имена и ЕГН на собственика на имот и с номера на нотариалния му акт. Важно за пътуващите, заради осложнената COVID-обстановка, Гърция затвори граничния пункт Промахон за чужденци през нощта. Изключение ще се прави за товарните автомобили. Мярката ще важи до 9 ноември. След тази дата ще бъде взето решение дали тя да бъде удължена. Европейската комисия представи днес нови мерки за справяне с пандемията от коронавирус в Европа. Брюксел очаква влошаване на ситуацията през следващите седмици и призова държавите членки за още по-координирани действия. В Германия ще има частична карантина през ноември. Франция се очаква тази вечер да оповести нови ограничителни мерки, още от кореспондента ни в Брюксел Десислава Апостолова. Очаква ни съвсем различна Коледа, предупреди днес председателят на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен. Според съветника и белгийския вирусолог Петер Пиот, сегашните ограничителни мерки трябва да продължат достатъчно дълго, за да не се стигне до трета вълна на пандемията. Ситуацията с коронавируса е много сериозна. Положението в почти всички държави членки е обезпокоително. Данните на Европейския център за профилактика и контрол върху заболяванията показват силно разпространение на вирус в цяла Европа. Това е втората вълна и все повече хора се заразяват. Само през последната седмица общия брой на потвърдените случаи в Европа е 1 милион и 100 хиляди души. С увеличаването на заразените расте и броят на приетите в болница. Очакваме в следващите 2-3 седмици цифрите бързо да нарастват. Еврокомисията призова днес държавите да споделят актуални данни една с друга. Ще бъде увеличен броят на тестовете, като се използват така наречените бързи тестове за антигени. Европейската комисия ще отпусне допълнително 100 милиона евро за осигуряването им. До средата на ноември държавите се приканват да споделят национални стратегии за тестване. Според фон дер Лайен, ваксината е светлина в тунела, но се очаква Европейският съюз да разполага с нея най-рано до година през пролетта. На този фон Франция и Германия ще обявят тази вечер нови по-строги ограничителни мерки срещу разпространението на вируса, част от които ще влязат в сила веднага. Очаква се Париж да въведе обща карантина, като вероятно училищата ще останат отворени, а университетите ще минат на дистанционно обучение. В Германия, където има рекорд на заразените, се очаква да бъдат затворени ресторантите и баровете, а основните училища и детските градини да продължат да приемат деца. Карикатурата на турския президент Реджеп Ердоган във френското сатирично издание Шарли Ебдо оттегна още повече отношенията между Париж и Анкара. Турция заплаши Франция с дипломатически действия. Външното министерство в Анкара привика френския шарже де фер. Франция предупреди, че никога няма да се откаже от ценностите си и от свободата на изразяване. Антифренските настроения сред мюсюлманите по света се разрастват. Политическият елит на Анкара заклейми карикатурата с Ердоган. А турската прокуратура започна официално разследване на изображението на турския президент във френското списание. Дори не съм гледал тази карикатура. Дори само за да видя какви са тези неморални публикации. Не ми се струва необходимо. Кой съм аз в края на краищата? Отговорът на Париж беше лаконичен и остър.
Независимо от заплахата, Франция никога няма да се откаже от своите принципи и ценности, които включват свободата на изразяване и свободата на печата. Словесната война между двете държави отеква по целия свят. Много мюсюлмански общности вече подкрепиха призива на Ердоган за бойкот на френски стоки. Антифренски демонстрации обхващат все повече мюсюлмански страни. Не за първи път илюстрации на Шарли Ебдо предизвикват гневни реакции на държави. През 2015-та Русия осъди остро карикатури в списанието за самолетната катастрофа в Египет, при която загинаха 224 души, повечето руснаци. През 2016-та Шарли Ебдо си навлече гнева на италианците заради карикатура на жертвите на земетресението, изобразени като порция паста. Над 70 милиона американски граждани вече гласуваха предсрочно на президентските избори, насрочени за 3 ноември. Това са повече от половината гласували на изборите през 2016. Първенец в предварителното подаване на гласове е щата Тексас. Кандидатът на демократите Джо Байден продължава да води в проучванията пред сегашния държавен глава Доналд Тръмп. Американски медии съобщават, че избирателният щаб на републиканеца е похарчил малко над 10 милиона долара за предизборна реклама, а този на демократа почти 47 милиона долара. Предварителното гласуване е особено популярно в Съединените щати. Неговите привърженици нарастват всеки изминал национален вод. През 2016, например, предварително са гласували 5 пъти повече хора, отколкото през 92-та. Тази година пандемията също допринесе към ранното подаване на гласове, персонално или по пощата. Жителите на Луизиана и Пенсилвания първи приключиха с предварителното гласуване. В Луизиана традиционно подкрепят републиканците, за разлика от Пенсилвания, който е един от 10-те колебаещи се щати. Двамата кандидати проведоха значителна част от агитацията именно в този щат, роден на Байден. В кампанията на съпруга си в Пенсилвания се включи и Мелания Тръмп. Докато Доналд Тръмп е президент на Съединените щати, нашите американски семейни ценности и добродетелите, върху които е построена нашата страна, ще бъдат подкрепени. Първия ден от моето президентство ще направим всичко възможно да поставим пандемията под контрол, обеща съперникът Байден в Джорджия. Ще обединя демократи и републиканци за даването на икономическо облекчение за семействата, училищата и бизнесите. Няма да затварям страната, ще затворя вируса. Според проучване, представено от канала CNBC, за Джо Байден ще гласуват 51%, а за Доналд Тръмп 40%. В годината на COVID-19 американците избират президент. Кой ще спечели, Доналд Тръмп или Джо Байден? Републиканец или демократ? Безпрецедентни избори с интрига до самия финал. Наживо от Съединените щати в новините на БНТ и онлайн на БНТ News BG. И плашеща статистика от нашата страна. Най-големият замърсител на въздуха в София е прахът от почвата. На това се дължат 25% от фините прахови частици, които дишаме. Резултатите са от научно изследване на химическия състав на замърсителите, реализирано за първи път в страната от Националния институт по метеорология и хидрология. Изгарането на биомаса и дърва е вторият най-голям замърсител, а делът на транспорта е едва 9%. Започва сезона на температурните инверсии и мъглите и новата апаратура на Института по метеорология веднага засича разликата. Филтрите за улавяне на фини прахови частици вече не са сиви, ами са си направо черни. Ето така изглеждат празните така наречени филтри. И в този цилиндър се събират тези вече, които са експонирани. Със всеки ден от октомври посивяването на филтрите е съвсем отчетливо до черното от последната мъгла. Това е от 8 октомври. Но по-важен е химическият състав на праховите частици, които издават много точно източниците. Дори и азотните окиси, които излизат от ауспусите на колите и реагират с други вещества във въздуха. Като частичка, това са амониевите нитрати. Как разбирате, че замърсяването от изгаряне на въглища? Предимно има сулфати и някои тежки метали. Цинкът, мета и антимона са от изтъркването на спирачките и гумите, калия издава горене на дървесина, желязо и силиций са от почвения прах. Така почвата се очертава като най-големия замърсител. Затова и най-важната мярка според общината е миенето на улиците. Преди години миехме само основните булеварди, след това почнахме постепенното включване и на по-малки улици. Следващата година предвиждаме увеличаване на средствата за миене с около 30%.
Идентифициране на калните точки в столицата, озеленяване, подмяна на отоплителните печки и контрол са от другите важни мерки, на които залага общината. Да дариш от времето си. Безценен подарък за възрастни, болни и самотни. Този дар прави Деян Петров. Той обединява над 30 доброволци, които разнасят дарена храна по домовете и решават проблеми на хората. Душевни или чисто административни. За мисията на доброволец разказват Милена Кирова и Станислав Ангелов в рубриката «В търсене на будители». Как сте днес? Благодаря, добре. Какво сте ни приготвили? Спагети. Прекрасно. Телешко варено. Телешко варено. И бисквите на тортичка. Слава Богу. Заповядайте. Към момента три пъти седмично, във вторник, в петък и в неделя разнасяме храна на лежащо болни. Взимаме хляба от няколко фурни, които ни дават. Може би половин година вече даряваме. Остават продукти, не ги продаваме на втори ден и това, което остане, би било прекрасно, ако някой може да го изяде. Защото много колеги хвърлят по контейнерите, което е недопустимо за сегашната ситуация. Страхотно удовлетворение, защото те се радват, харесват нашите продукти, а ние много се радваме, че те ги харесват и че те не са гладни. Тази история е за храна, но за душата. Готвия Деян Петров. Съставките включват загриженост, състрадание и щипка любов. Така създал своята армия от доброволци около параклиса на Александровска болница. Това, от което хората най-много страдат, е именно недоимък на близост, на подкрепа, на обич, на разбиране. И именно за това ние осъзнаваме, че да вършим добро е дълг на всеки. Вече повече от година доброволците изпълняват своя дълг. Казват, че винаги са добре дошли и още хора. Защото жетвата е обилна, жетварите са малко, има много хора в нужда. Нела и Софи, майка и дъщеря, чули призива. От нас зависи в какво общество живеем и ако ние не си помагаме, чакаме на някой друг да го направи, наистина много хора ще останат в нужда, ще останат сами. Правиме е щастлива, защото и други хора са щастливи от това. След като разпределят храната пред храма, доброволците се разделят и тръгват по адресите. Как сте? Благодаря на Господа, добре съм. Цанка Станева, на 94 години, работила като лекар в България и Сирия. Сега е сама. Важно е, че ми се грижат за физическото здраве, а освен това всеки път ме питат как се чувствам, как съм със здравето, имам ли нужда и от други помощи. И помагат. Едно заявление за помощ за отопление в общината, 10 минути работа за Антония. За мен може да е малко, но за някой от тях това е носим утеха. Чувстват се по-спокойни и знаят, че някой мисли за тях. И в края на новините, към акцентите във времето и спорта, в студиото вече са Христина Балинска и Илия Илиев. Здравейте! Една карта трябва да се появи сега при теб. Карта за опасно време, Хриси. Какво ни очаква утре? Така, добър вечер. Ще вали. Предупреждение от първа степен, код жълто за условия за проливни валежи и гръмотевични бури е в сила през нощта и през първата половина на утрешния ден в областите Смолян, Кърджали, Хасково, Ямбол и Бургас. Причината добре изразен средиземноморски циклон. Облачните системи, свързани с него, в момента все още са над южната ни съседка Гърция, която ще бъде и по-засегната. До полунощ там има райони с предупреждение от най-високата трета степен, код червено за значителни количества и силни гръмотевични бури. Подробности след малко в прогнозата. Какви са настроенията в българските отбори ден преди мачовете в Лига Европа, Илия? По всичко личи, че са добри настроенията и в ЦСКА и Лудогорец. Треньорите и на двата отбора призоваха за самочувствие в двубоите срещу Рома и ЛАСК Клинц. След малко на живо утре последните новини преди това, което ще се случи утре. БНТ ще предава Рома срещу ЦСКА в четвъртък вечер. Благодарим и на двамата. Времето и спорт след малко. Още новини ще намерите на сайта ни bnt.news.bg, както и в мобилното ни приложение. Споделяме важното и в Facebook страницата на Посвета и у нас. Хубава вечер. Довиждане.